натъпкали? Колко яко е, Саша, ги скъсам вече. Ти на футбол, нали знаеш, че теорията не е като практика? Искаш да съм заложим. Виж, е тая ябълка. От тука! Легенда всеки път, когато стане дума за спорт. 4 седмици BG, българският сайт за спортни залози на Национална лотария. Сега с бонус 100 лева.